Nám se rok temu tu dneska snimáme povtorno so Pejčik. I dneska ke snimáme koliko se znajeme. I ke imáme po pet. Ko si to? Prašen? Prašen. Da. Ke imam po pet i ako ne pogodime, imáme tuka predizvici. И уживайте. Ами искаме нещо, който бе пръв и ке отличиме кой ке бе пръв, а кой ке бе втор. Така да. Ами искаме ножички. Ами искаме ножички. Ами искаме ножички. А, значи, ай ти бе пръв. Аз съм пръв. Ти бе той прашен. Еми, и така да. Ти бе пръв. Кога дата го отворих канал? 10, 11, 18. Да. Кога биде? А? Не, не се зна. Се знаеш, не памтиш. Сега... Той е наред. Нема предизвик за него. Че ми текните. Колко години тренирам в Аландо? Колко време? 3 години. Не. Колко? 5. Еги! И сега за мен предизвик, размеш там. Айде! Да, лучето. Да се сетиш влакно от косло. Еге, еге, еге. Жас ли? Еги, ти шо? Тук имаш специално... Но те си влакно малечко към ръка. Ай, ти голяма коса имиш! Ти ги там ли? Тук ли? Да. Отпане се, че! Ей, бъде! А, се че. Спознава ли, не? Я! На коя дата удрих за Германия? Първи май тук ли беше? Бе. Беше, значи 9 май. Не! Кое? 14 май 2018. Кое? Ау, не мам. Сега той има предзвик. Я ски го чисто. Да, я ски го чисто. Ако не руки не може. Лучи его. Ай, прочити го. И си тури си боле на глава. Айде, айде. Карпо се заебах се. Ай го карпо върти. От кое место спочнах да играм сам? От коя година? Ей! Ако промажам годините, не няма пътуй за месец. 2017. Сгреш. 2018, не. 2018, март. Айде. Айде, лечи. Десчи. Как може аз да не знам се? Ако ви се допакят видеото с него, оставете лайк, има по-често. Изгледа се, аз съм тиква зелена. Слънцето ми пече и обечката ми света. Забрави да кам има нова обечка. Аз съм тиква зелена. Ще ти пиш. Що да питам се? Кола. И аз не знам.
Кога година отдех на Ракмет? Кога година? За кога година? 8. 6 отделение или това беше пред 2017? Не. Кога? 2016. 5 отделение. А, през. 2016, 2 години, 2018 е за Германия. Дай се да се учи, дай да учи. Що пиш там? Та ти нека да ти удариш, Амар. Колега! Сега яко или силно? Колега! Доста. Хайде. Кой? Кой? Кога съм роден? Април 24 април. Април 24 април. Ей, тут 5 април. Ей. Ай, сега бирам. Дай да бирам. Кво? Противникът да перница една. Дай ми тази гранта. Бабачката. Спидерман. Сега не много яко. Шурно би текнала. Кога? Кога е родна матери? 15 минути. Година. 2013. Да. Как? Колко години ми е компютър? Стар! 9. Колко? 7 години. Ей, години. Пояс предзвик. Идем да го скинем. Какво пише тук сега? Върти се 5 пъти в круг. Всяки вида по-тежко, ще гледам коленето и ще се върти. Ива ли? Айде. Един. Вързваме! Два. Три. Четири. Пет. Ей, бе ти глумат за ебатки. Дали на моят канал имам снимано специал за 50 суба? Имаш. Не. Имаш. Да стоим. Не имаш. Имаш. Где ще камерата за подмърна? Абе камермани, камермани. Дай ми ти не писа. Айде. Глеча. Почити се право. Да, тресни си домата от гладата. Видей, тя ва някой специално домата. Домата мете. Страса. Бъдете лайк, ако не дислайк и сутрините за повеки видео. И остава, ако има 20 лайка ви утрък има ново видео с него. И... Так, да.